Исус ни даде чудесен съвет, когато става въпрос за подготовка и оцеляване в бурите на живота. В Матей 7 глава, стихове от 24 до 27. И тъй, всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. И заваля дъждът, придойдоха реките и духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща и тя падна. И падането й бе голямо. Искам да обърнете внимание на това. Мъдрият човек ще построи къщата си върху здрава основа. И когато завали дъжд, когато прииждат реките, когато духнат ветровете, къщата няма да бъде наводнена, няма да бъде издухана от ветровете. Здравата основа. Канарата ще поддържа къщата стабилна всеки път, когато природата атакува под формата на силни ветрове, урагани или земетресения. Здравата основа не е само от полза за къщата, но и за обитателите, защото това е безопасно убежище за всички вътре. И така, когато Библията ни казва да бъдем разумни хора, които са построили къщата си на канара, това ни казва, че трябва да изградим вярата си върху твърда основа, която е Исус Христос. Казва ни се да поставим надеждата си на здрава основа, която е Исус Христос. Това е така, защото когато силите на тъмнината се опитат да нанесат хаос в живота ви, здравата основа, върху която е изградена вашата вяра, е непоклатима. Стените в живота ви няма да бъдат съборени. Когато сте изградили основата си на канара, която е Исус Христос, няма да бъдете разклатени от земетресенията на живота. Няма да бъдете издухани от ветровете на живота. Няма да бъдете погълнати от наводненията на живота. Бог никога няма да те подведе. Той никога няма да те разочарова. Светии, нека да ви насърча. Нека вашата основа бъде Исус Христос. Нека вашата вяра бъде в Исус Христос. Нека причината ви за радост бъде Исус Христос. Нека вашата надежда бъде Исус Христос. Защото казвам ви, когато застанете на твърдата скала, която е Исус Христос, вие ще оцелеете, когато завали дъждът. Вие ще оцелеете, когато дойдат наводненията. Няма да бъдете унищожени, когато дойдат ветровете. Докато слушате, моля се да приемете тези думи и вярата ви да бъде приповдигната. Моля се всички да имаме непоклатима вяра. Моля се надеждата ни да бъде Христос. Моля се да бъдем закотвени в Исус Христос. Отстоявайте позициите си и се доверете на Господа. Когато врагът дойде срещу вас, бъдете сигурни, че Бог ще ви даде сили да го победите, защото Бог го победи още преди 2000 години на кръста. И искам да знаеш, че Бог е с теб. Бог е с теб в огъня. Бог е с теб в дълбоките води. Той е с теб, когато си в изпитание. Той е с теб и в твоите борби. Така че, ако се окажете в трудност, помнете, че Бог е с вас. Ако се окажете в духовна борба, Бог е с вас. Когато товарът, който носите, стане твърде голям, предайте този товар на Господа.
Когато се давим в скръб и изглежда, че няма изход, помолете се на Бог да направи възможно невъзможното за човека. Бог е с теб. Ако се бориш с нещо в този момент, ако имаш борба, Бог е с теб. И знай, че тази битка принадлежи на Бог. Нека Той се бие за теб. Когато се съмняваш, призови Бог. Звучи толкова просто, но да го направим е трудно. Не ни ли е казано в Псалом 50:15? И призови ме в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш. Йеремия, 33 глава, 3 стих казва: Извикай към мене, и ще ти отговоря, и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Вижте, Бог е навсякъде, по всяко време. Той не е Бог, който идва и си отива. Той винаги присъства. Никога няма да има случай, в който ще призовете Бог и Той да каже: Идвам всеки момент, скоро ще бъда там. Не, Бог е нашето минало, настоящо и бъдеще. Искам да ви попитам. Ако сега погледнете назад към живота си, можете ли да видите Божията ръка върху вас? Не беше ли Бог този, който те извади от онази връзка, която и ти знаеше, че не е добра за теб? Ами онази работа, която изцеди живота ти? Ами онази нощ, когато можеше да се случи най-лошото, но никога не се случи? Така че не можеш да ми кажеш, че Бог не е бил с теб. Бог беше с теб във всичките тези ситуации и продължава да бъде с теб. Истината е, че повечето от нас не се доверяват на Бог. Повечето от нас не чакат Бог през повечето време. Но Той ни чака. Той ни чака да повярваме. Вижте какво се казва в Еремия, 29 глава, 11 стих. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Той ни чака да повярваме, светии. Той казва: Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подкрепя с праведната си десница. Затова ви казвам, всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Това са обещания, обещания, които чакат само нас да повярваме. Да повярваме на думите му, че има изход за нас, че има изход за теб, когато изглежда, че няма. Обещания за снабдяване и възстановяване. Има чудо, което те чака. Така че призови Бог. Когато се съмняваш, призови Бог.